Господин Кушев, да започнем с благодарности за търпението преди разговора. Напоследък ЦСКА редовно ви побеждава, но винаги е трудно. Днес защо не успяхте да постигнете повече? Аз съм на мнение, че ЦСКА с нищо не ни превъзхождаше през целия матч. Просто първия гол получихме гол от корнер, където всички знаем, че ЦСКА така са добри в това нещо и за съжаление отново получихме такъв гол. След това така втория гол се получи 2-3 грешки последователни и сам човек в пенала, естествено вкарва втори гол. Но пак казвам, че те се бориха, даваха всичко и пак казвам моето мнение, че с нищо не ни превъзхождаха. Споменахте тяхната сила при стичните положения, тя е ясна за всички, но как може да се подготви вашия отбор при такива съперници, които знаете за подобна сила? Аз пак казвам, че всички знаем, че ЦСКА са силни там. Разговаряхме доста, нали всичко беше казано, но това е все пак футбола. Случва се. Имаше много обстоятелства, които накъсаха играта, феновете, вара, някои контузии. Вие конкретно като отбор как се правяхте с тези ситуации? Като цяло така доста нервен матч. За нас беше много важно да вземем трите точки, защото вече така доста загуби се натрупаха. Но не успяхме. Лично на вас не ви е първи случай, в който водите отбора, когато Стомир Загорчич го няма. Предишният опит как ви помогна днес? Предишният опит да водите отбора, как ви помогна в такава ситуация, когато Стомир Загорчич отново го няма? Еми, помощните ни врати са точно за това, когато има някакъв проблем с старши двора, да застанат на първа линия. Загорчич каза след предишния двобой, че знаете проблема, колко близо сте до това да го решите? Ние проблеми имаме доста, ако сте забелязали, дори нямахме хора за групата, бяхме по-малко хора. И някой път, така като тръгнем матча, виждате контузии и просто се объркват нещата. И при първоначалния план не действа. Допълваме с липсата на Иван Минчев, който не беше в състава, но как Славя ще излезе от ситуация, в която загуби 6 от последните 7 матча? В много тези добои можеше да не се стигне до тези поражения, голове в край и така нататък. Абсолютно сте прав. Ние всички сме на мнение, че отбора играе добре, раздава се. Просто дали липсата на мал шанс или така концентрация в такива важни моменти, виждате, че 3 матча загубихме в последните секунди. Но работим върху това и се надяваме да не ги повтаряме тия грешки. И финално нов рекорд за Георги Петков. Какво продиктува решението днес той да стане на вратата? За Петков? Да, да бъде той. Ние имаме трима вратари, които така, гледайки тренировъчния процес, заслужават и тримата да пазят. Днеска просто заложихме на опита. Благодарим ви повече, късмет на Славя. Мерси.